Здравейте! Сега ще играем на FIFA. Чакай само тук да подпрем. Чакайте, да намерим нещо, с което да подпрем. Стига се само малко, ще се позабавим с това. Чакай. Виждате. Ще избера черното, също бялото, черно-бяло, както локото. Да, разбираме. Така, браво, така. Сега ще играме, сега е много смешно. О, здрасти. О, така се да беста. Така, браво. Започнахме игра. Не вълнувате ли всички тласни? Давай за гол. Гол! Това беше супер гол. Атака, дошли се. С кой разговаряте? Снимам клип. Снимам клип. 1-0. Това е третата минута. Шики бух. Добре. Нямате штръкнал перчене. Стига да баба, в ефир съм. Не, за какво паснах? Само паскам. Не дей са бута. No. Така, чуста малко. Като клинмастър. Така. Браво, тъч. Мой тъч, така. Юц, явим ся. Саша, пасна на тебе. Паскам на теб. Хоп. Явим ся. За какво го правя това, бе? Не! Дай! Как ще си то? 18-та минута! 20-та. Защо ли? За сега... как шута! Аймач! Сам как ги спъвам. Гадост! Хопа! Хралупка! Гадост! Бум! Така! Чисто! Сега ще направя дълъг шут! Дай! Як гол! Не. Що? Не съм гладен. Шут! Давай боята. Дай, чернилке. Не. Значи. Бял. Живеем в Пловдив. Дякую. Сантос.
Бе, каква ти турба? Това е чувал. От? Въздушна турба от чувал. Чувал полети добре звучи. Да. Да? Да. Добре. Чувала тогава видях. Сега виж ти повторението. Ух, шладуро! Латанита тук. Ой, 2 минутки. Не гола. Фью. Не накрая, чай малко. Сега виж какво ще направя. Не. А така, браво. Си, браво. Майките ли е моторизач? Да. Бием за сега. А така, браво нас. И до скоро. Фью, дано всичко да ви е харесало. Ето я и баба.